Патко, абе, не дей, бе, не дей го, бе, бе, причинява, бе, човек, бе, не мога, бе. Хайде, бе. Аз знам, че искаш. Не, а, не, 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 тук си в грешка. Ревло. Здравейте, аз съм Шарохекс, мене мен е монстра, както вече чухте и добре дошли в днешното видео. Вчера ви споменах, че най-вероятно ще започна две нови поредици, като днес ще видите една от тях. Разбира се, това ще се превърне в поредица, ако ви харесам. Преди обаче да започнем, нека ви обясня какво ще направим днес. Имам идея за пресъздаване на известни личности в български вариант. Ще кикаш ли бе? Аз кихнах, не го ли чу това? Не, чу се. Парното ми отново почваха ти. Това беше след като кихнах. Добре, няма да коментирам. О, стой, стой. Спри, спри, за някакво секунди. Стой. Значи бе... О не Бак ти шибаната алергия, след този ремонт, човек не мога да живее в тази стая! Еми ти тоя ремонт го прави две години в тази стая! Първият човек с който ще започнем е любимецът на всички жени. Андрю Тейс! <съща> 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 Стигаме, не ме размивай! Да и едно бързо прекъсване преди да започнем, понеже забравих. Искам да благодаря на партньорите ми от Winbet, че ми предоставят моя промокод в техния сайт. Ползвайки него при първоначален депозит може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро. При вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100%. Този код въжи само за нови потребители и също така не играйте казино, ако сте под 18. Линк към техният сайт долу в описанието, а сега приятно гиране! Добре, айде, давай! Чай да си отворя снимка на Андрето да го гледам отстрани, да видя дали ти се получава. Първото нещо, което трябва да направим, разбира се, е да намерим негова подходяща yeah. снимка. Като... Аз мисля, че ето тази тук ще бъде идеална. Не, виж тази на по-младата му версия. Целта ми да е с отворена уста, за да мога да му сложа нещо в устата. Добре. Тук е леко отворена, така че ще стане. Разбирам. Как? След което, Основната част на тялото му искам да бъде българска народна носия. Само да, но аз си мисля, че всъщност ще го рисуваш. Та-да-да-да, монстра е забил. Не, аз не знам, аз... Ако си мислиш, че помня какво ми каза, че ще правим в, жест, в жест, жестока... Греш. Майка ти, тъпи език! Ще го откъсна, човек! То! Зад... Ха! Идеално! Ето го! Отрежеш косата, бате, те вече са си катавлилите и без тук. Това са манекени, спокойно, така. Да, Оставяме го тук да в центъра, ще да използваме лявата част, като ще трябва да да го обезглавим обаче този, опа, следва, опа, файлът е, Но още малко, е трябва да го трансформнем, я гледай какъв е прекрасен, и главата даже му блести, монстър <laughs> е твоята глава, защо не блести? Може би, защото не съм 0 номер. Еми, айде да те постригнем, нова номер. А, не, не, не. Тега. Не, не, не. Ия! Yeah. Красавец! Невероятен! Малко ще го удабелиме, ето така. И вуала! Хе-хе-хе! Добре! Добре. Ще да тива, Чакай малко, за да трябва да му брендука да, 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 пикселите, че... Мале! Братите, Това е още едно като криво на самолет, бе? Хе-хе! е! Не, просто. Ще падна. Малко му смали главата. Не, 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 идеален е. Може би една идея ще трябва да му я е направя по ето така. Муцка. Добре. Нещо типично българско. Така. Трябва да намерим сега българска механа. Хм. Като за фон. Ето това е идеалната механа. Байкоце. Банско. И чудесно. Каква прекрасна реклама. Сега виждам, че не сме махнали бялото от костюма му. Опа, не го оцелихме. Всичко е под контрол, време е и главата му да цъфне! Yeah! Аз бих казал, че е невероятно. Премести дрехата над главата. Тук виждаме, че има още няколко пикселчета, които трябва да бъдат оправени. Аз по принцип ето този начин ги оправям най бързия и лесен, без изпиване на да много не тай, се да мине за Какво? О, да, главата Леглата трябва да ми не дам. Опа, да го облечем като хората, бе. Викам си, кога му поразна е, е, тая гуша толкова потича. много? Хм, невероятен е. М Следващото нещо, което ще добавим. Българския флаг, само че искам да е под формата на държавата. Ето това. все пак да си личи, че е в България. Такава картичка, ако намеря някъде, ще си я купа, вече. Нали? Чакай малко. Трябва да напишем задължително. Механа. Бай, коце. Нали така беше? Да, беше бай, се баханата. Това ще го направим наистина като реклама. Да. Сега. О. Нещо отново, което е типично българско. Хм. Коледари. О. Малките сашковци за коледари, какво ще кажеш? Да, то нали искаше да има много деца. Айде, тъмане. Така ли е казал? Това не го знаех. Така, ето ги малките Сашковци, трите му деца. Е, стой малко. Не, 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 чакай. Оглеми ги да са горе долу седно са наистина в реални размери. Да ги служи просто малко пред носията. Чакай малко. Кош са малко. Аха. А, а, така. А, децата на Андрю Лютеница. Не, Шкенбе е по-хубо. Човек... Чакай малко не. и Шкенбе ще добавим. Това ще бъде трофеят, който ще седи на рамото му малко трябва да я направим по-контрастна. Какво по-българско това? Все пак той е тежък милионер. Не може да го оставим толкова беден. Трябва да Трябва му, му сложим и някой ланец. Разбира се. Това нещо мога да му го направя като обеца, мисля. Па не е никак лоша идея. Ако му ми оправиш крема, то даже има. Чудесно. Но това по-голямото ухо. А, ah, да, то на голямото. Премести лютеницата на другото ухо. Чакай е малко, чакай е малко. О, мога, се ги перфектно, човек. О, не. О, не. <laughs> <laughs> Добре, лютеницата... Това ми харесва най-много. Нали? Абе... Стота, <laughs> човек. <laughs> не мога да повярвам какво го направих. Милички, Андрю Тейт. Чакай е малко. Запази го тука за сега, после ако намериш нещо друго... Все пак е богат, заради това му слагам ланеца, не заради друго. Ще трябва да му виси извън носията да обаче. От... Добре. Ланеца и нещо, което е най-важно според мен. Шеме. Не, на здраве. Мерси. Така. Имаме ли снимка? А, вече няма къде да го... Пистолета ли само ще слагаш? Не, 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 искам него. Къде ще намери, къде ще смещиш бате Бойко вътре? Чакай бе, няма как да не, да... няма как да не се познават. Това е задължително просто двамата да се познават. Пари с пари. Чек напиши се него и така най-лесно ще знае. Ай, така ще го, го сочи. Веки. Ама ако тази картинка а, беше хубава... А, ти не да ето спи в негото? Не бе, как. А, а, перфект, слагай. Е, няма, много е изрязано човек. Чакай малко. Хрумна ми страхотна а, да. идея. маската да го крупнеш и да направиш едно и държиш кембе. М не само шкембе. Така. Ото иде, и лютеница дори, ако искаш. А, са, хлебче с си го е намазал все Мале, то няма място да от тия не заставиш, деца. Да Малките сашковци много пречат. Та трябва да се отървем от тази маска. Аз казах, че ще си отива много ясно. Ох, това Сашо днем е много време. Не. О. Oh. Бъгва. Ние така ще го оставам. Знаеш как ще го оправим това нещо? За да не седи толкова бъгаво. Най-просто леко ще го Замаглим. Ай готово. Пак е странно, дема от тази страна още вратовръзката не е оправена, така че... Така, готово. Махнахме му маската. А, сега. Так и стой сега. Франзела. Можеш... Точно това ще я да ти кажа. Не, български хляб, не франзева. Това е същото. Не български хляб, чисто хляб, просто напиши бред. Не франзева, защото шо... нали, българско го правиш. Хляб! Ето хляб, четвъртия, петия. Не видях кой беше. Андрю Тейт на механа със своите деца! И бате Бойко! Не, мисля, с... че, мисля, че... направо голям хляба, с двете, дър... с двете ръце да го държи. Е, не, в другата Що ще добавим бой. друго. Вино мога да добавиш, тогава. Така изглежда серо, ще му дава на Андрио. Ами точно за нутрицата. Не, не, защото се занимаваш повече с бойко. Еми, то е много едър, кой да го правя? Ето го хлебчето. Така. Девъри. Хлебчето в ръка. И тук пистолет според мен. Гледай как пръста точно му е като на пистолет сложен. да, и това, и това е добра идея. Ха -ха. Чакай, този тука. Не, това, пък, о, това капство пък, ох, това качество глок. Този изглежда доста добре, бих казал. Малко ли изглежда, че се събира пръста му да мине? Абе, е, никой да направи, Дибел му е пръста. Дръпни пистолета малко назад, дръпни пистолета малко назад. Още, още, още малко. Още малко, да не баш да не натисна спусъка, след това ще се самоубие. Той това ще направи. Okay. В окото си. Окей. Okay. Okay. Цигара няма да му добавям, въпреки че мислех. Не, той само кури пуш. Май. Така. Мечка. Еми механа. Брат, служи някаква шапка на Андрио според мен. Това искам да направя. Българска народна шапка. Има ли такова нещо изобщо? Е, как се казва? А, да, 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 да. Еми, е от това дете ще взема шапката. Не знам точно как се наричаше. Еми аз мисля, че стана много красавен. Не знам за тебе. Как е сложи му? А, а? Аз, аз гледах за шапки просто. А, да, ми, това ми изглежда като... Кът... Сигурен си, че това е български, защото ми изглежда да е... А! Добре. Пише изящество мултима, на българските си. народни носи. Добре. Еми хора, да, те много, това е нашият български Андрю Тейт. Разполагаш с кинти, разбира се, връзките Връзки. с Бате Бойко. Една магистрала само липсваше да сложим. Ама... Българското знаме горе, малко да го дигнеш над главата на Бойко, да не се сливат. Така. И разбира се, най-вероятно можеше да изпипаме още някой детайл по-добре, но... За 40 минути толкова. Та, надявам се това да ви е харесало и като цяло идеята на тази поредица. Ако желаете да я продължа, разбира се, струшете тежко лайк бутона и най-важното, напишете долу в коментарите, коя да бъде следващата личност, която да пресъздадем в България. Или може би в някоя друга държава, не е задължително България. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. бабай и до скоро!